Здравейте, здравейте и добре дошли в част 2 на животът на Христо. Няма да ви губя времето, да започваме. Момчето, като видяло къщата, направо заблестял. Но само, че не е взел просто да живее в нея, а за да убие момчето, което го е построил тази къща. Така че той се подготвил винаги, всяка вечер, да се опитва да хване момчето. Момчето просил за храна и пари, но никой не му давал. Но забелязал, че едно момче решил да дойде и да му даде пари. Момчето съжалило просяка и му дало тези пари. Хей ти си просяк, мисля да ти дам тези пари, да си вземеш нещо и да си купиш нещо, например като храна или вода, или например някаква къщичка малка, такава да живееш на подслон поне, така че тези пари ти ги давам от сърце, за да ги използваш. Доста съм те съжалил. Благодаря за парите. Ще си купа всичко, което ми е необходимо. Благодаря. Довиждане. Следващата година. Вече момчето е имало пари, ламборгини и живот. Вече не е бездомен и следващата година ще му коста всичко. Момчето, като си изяло храната и сервитьора дошъл. Здравей, дай си сметката. Струва 50 лева, трябва да ги дадеш. Ето парите, сервитьоре. Но, господине, тези пари са 45 лева, не са 50. И като сервитьорът казал това, момчето побесняло. Как това е възможно? Това са биткоини, те са равни на 1500. Ако нямаш пари, работи тук, всичко е наред. И момчето от този вид станал в този. Момчето работило на драйв-трото и едно момче с кола дошло и казало това: дай ми един Биг Мак, 2 порции пържени картофки и един Биг Чиз. Заповядайте. Благодаря, довиждане. Момчето паркирало в къщата си и си казал, плана той ще работи. Ще го убия това момче. Следва продължение. Продължението ще се качи точно в събота в 8:30. Довиждане, хора. Чао.